И здравейте, дами и господа, аз съм Ретиго БГ и в този малък клип, който ще си игра с камъните, въпреки че не съм много. Нали, ще е кратък клипа и точно за това го направих. Да се извиня, че не съм качил от доста време. И като казвам доста... бая. Да, искам, нали, да ви питам нещо за клиповете ми. Дали реших вече да правя клиповете, например, на мапове, ако съм на кювет, например, Q3 има 3 мапа и нали да ги правя така. Например, ви дам Дракен Санк онлайн, нали, тире Q3 едно наклонена 3. Например, не, чакайте. Дракен Санк онлайн, тире. Пиша епизод, например, той казвам в бъдеще 28. Q3, нали, едно наклонена 3. И така ще си търсите всички епизоди, например, 3 от 3 ще е Хередур. И да. Като цяло това ми беше един въпрос. Нали, второто нещо, което имам да казвам е да се извиня, че не съм качвал, че съм залухав и не мога да си оправя клипчетата. И да, не качвам толкова често, защото все пак съм в 5-ти клас. Първа година ми е в, нали, следващото ниво, както казват нашите учители. И да, като цяло ми е по-трудно, трябва да уча повече, нямам време да качвам. Затова не съм качвала и нали, в това клипче ще си оправя камъните, защото ми втръсна и от тях. Значи тук запомня, че имам две. Тук нямам такъв камък. Аха. Да, като цяло този герой сега много хора, които, нали, пасва много хора. Хората, които ме следят и, нали, следят нивото ми, в което вдигам ниво. Например, така. Дай да видим как се справя, например, Куска. И нали, виждам кое ниво и да, това имам предвид. И знаете, то Куска е най-големия букук. Две... Още едно... Добре, поне намерих две такива. Искам да ви кажа, нали, когато излезна евента, цялостния, не мини евента, нали, това е в момента да си пише нещо като мини евент, в който аз не го играя, защото са малко тъпи офертите. И да, добре, са един камък, нали, няма ми стигне. Да потърся направо. Значи един. Много мразя така. И аз вия в обувките какво имам. Добре, тия камъни сега ще ги вкарам. Не, няма и тук. Ноп, ето тук. Както виждате, нали, има промени в героя ми. The fuck? Виждате, че има нови нараменици, нови бутуши.
Пътят на Ечак. И да, Кулчан и тъп лък. Ето е БГ. Ама за всеки случай, за всеки случай го питам. Шматката БГ. И да, този клип го правя преди да тръгвам за училище, защото сега е 12:40 горе-долу. Аз трябва да съм и 50. Тръгвам. Идам. Ще направим нещо, което ще бъде много тъпо. Има ли някъде друга такова? Ще проверя, нали, последно и ще оставам за да се оправям. Нали, някакви камъни. Като цяло, нали, това беше за клипа, надявам се ви е харесал. Пак се извинявам, че не съм снимал. И да, ако се чуете в коя гилдия съм, ние сме българи. Ето, добре дошли в гилдията, ние сме българи. И довиждане от мен за сега и до следващия клип.